Какво правиш? Какво е това? Та, изсушил съм коприва. Коприва съм изсушил. За направа на крем суп и на какви работи. Тя като се изсуши продължава да жили, така ли? Продължава. Продължава. Докато вече са наситни, тогава спира да пари. Но копривата е едно феноменално растение. Наистина, хората в миналото много са употребявали в ежедневието си. Сега е позабравена, защото суперите са пълни с много други работи. Обаче, ако седнат да им обърнат внимание и да се ползват от нея, само полза ще имат. Веднъж участвах в една втора национална конференция по народна медицина. В Сопот я направиха, защото там е родното място на Иван Раев, дето открил цар за сънната болест. И едно от Варна изнеси доклад за копривата. Толкова се вдъхнових, макар че аз знам какво представлява, че като се додох у дома, казвам на моята жена и на майка, ще си сея коприва. Майка му погледна, вика, бе, сине, толкова коприва имам и тук, и с двора ти ще сееш коприва. Наистина, нещата в живота са така сложени, че всичко, което ни е нужно, може човек да го добие с невероятна лекота, което не му трябва, струва много скъпо. Помисли си само, те, с които употребяват наркотици, от какъвто да е порядък, но на какъв халса, колко им коства това, а онова, което им е нужно, могат да го добият с невероятна лекота. В природата се сува един велик закон за целостността. На каквото и да е, като му нарушиш целостността, всеки знае какво става. Оттам нататък вече той е уязвимо. Затова аз от тези листа ги прикарвам през сито и те падат на дребни частички и достатъчни са за да добият удобна форма за логаритмуване, му казвам аз, да си ги сложат в яден или в едно друго и да влязат в коремът. Докато го правиш, преди малко, нали, каза B12. Има много сега вегани, където си бият инжекции с B12. Виж какво ще кажа. Колкото да си бият инжекции, няма да стане, защото организмът не може да усвоява тези изкуствено направени продукти. Ние добиваме само формата, също като еди какво си. В един бустан, като сложиш едно бустанско плащило, му казват също като човек. В един речник на сад имаше сложено срещу чучело обяснение, защото той е есперански речник. Значи не национална асоциация са направили за целия свят. И всичко се обяснява на самия език. Перфектен речник, струваше $60 на времето. Ква за ухома? Също като човек, като че ли е човек? Да, като че ли е човек, ама не е човек. Това чучело. Каква огромна разлика. А ние правим го, примерно, сок от вишни, също като бабеният на времето. Но той е есенция от вишни, плодова и синтетична киселина, вода и разни такива работи. Е, аджиба, ти ще баламосаш вкусът, езикът ще усети той, но и носът ще усети ароматите. Ами като иди до клетката и тя разбере, че той всичкото е измишлетина, как ще стане работата. Ами и зато и хората са начучали. Сега ще кажа един компонент за витамин B12.
На времето хората идяха всичко от първа ръка. Взима го от растението и в устата. Сега мият по проста причина, че са пръскани с химикали. Те няма къде да идат. Те си вкарали хиляди автоголови. А тогава, кога го взима по първичен вид, по обвивката на плодът има такива биологични вещества, които природата ги е сложила и те постъпват в организмът. Аз ще го разгърна в една книжка, ще им обясня много работи. Наистина ще ги шокират много неща, но нека да проверят. И оттам нататък ще се убедят. Казваме, че хората жадуват за истината. Аз се опасявам, че не са стигнали даже до там. Малко са те, които жадуват. Гледай сега. Душите им го искат, духовете им го искат. Подсъзнателно искат истината. Никой не е доволен, когато го лъжат, когато го мамят. Абсолютно никой. Но, понеже ги е страх да видят истината право в очите, примиряват се да бъдат лъгани, отколкото да видят реалността. Това е парадоксално. Тук се намесва и мързълът при човеците. Те, когато бъдат баламосвани и лъгани и се съгласяват, но чрез тези неща удовлетворяват някакви тяхни потребности. Елементарни човешки потребности. Да има парички да си купи бира, да има там някой кебапченце да си апни. Той доволен, като му осигуря на работа да оди там. И те си крутуват. А тези, които контролират хората, той го знаят като азбуш наистина. Можеш да ги контролираш, когато удовлетвориш някакви битови желания тяхни. А ако не успеш да ги контролираш, ще почва да се бунтуват. То е доказано. И те заради това постоянно насаждат нови и нови желания. От сутрин до вечер нови и нови желания. Ако не може, примерно, точно един телефон или кола дълго време да имаш, трябва да я сменяш постоянно. Те. Много хубаво ги работят. Много хубаво ги работят. Точно там в желанията. И накрая се оказва, че притежават толкова с неща, които като правило много малко им трябват, а те трябва да ги обслужват. И се чудят защо по цял ден трябва да тичат, да се трудят. Това е трудени. А онези, които са опрели до хляба, те ходят да работят и работата е мъчение, защото им ще умрат от глад. Те иначе няма да си мръднат ръцете и краката. А онези хора, които са всичко са обезпечени и работят къртовски. Знаеш колко примери има в историята? Например, Лавуазие. Той е бил благородник. Можел да се штрака с палче и да се живее царски. А той се занимава с изследванията, открива кислорода. По 18 часа стои в лабораторията някога и усънва да направи нещо да допринесе на хората. Колко примери мога ти дам? Менделеев, те са неизброими. Но те са работници, те работят. А останалите са мъчат или са трудят. Огромната част от хората. Морис Метерлинг също е бил от много заможно семейство, но целият си живот, години наред, е с изключително усърдие се е трудил над пчелите, над мравките, над термитите. Той за да напише те. Работил, за да открие тази работа. Той е ангажирал времето си, а това е неговият живот, за да проследи и да даде на човечеството си нещо. Как хората, които го нямат този импулс, обаче, какъв е шанса само чрез болести, катастрофи, чрез тежки неща ли може да се възстанови този импулс, ти да бъдеш отдаден, да си търсач, да купнееш за тази истина? Той нещо трябва да навито вътре като пружинка, Боре. Преди явяването в света. Ако няма вътре, не може да се разгърни. Независимо от всичко. Може да си богат, обезпечен със всичко, но ти може да го проиграеш богатството в игрална зала, защото толкова ти пипката. То е в тебе. Когато има заложена тази идея, тази пружинка, творческа, а той не е форма,
а е творец. Аз хората ги деля и по този показател. Всички ти сме форми човешки, но един е творец, а други е просто човешка форма. Няма творческа импулс в него. По някаква причина не е заложен. Тази пружина няма и не може да се разви. Аз пак повторям на Ангел Балевски думите, дето казал на оня родител, пита, бе, даскали, моят син се развива, рекал Байване, кой има нещо на вито, се развива. Колко умно и до краят на живота му се го питах, я кажи за пружинката. И то тъй. Аз се ще кажа пример, бе, като деца, една озряла хубава череша, ама сме двама. Седим на вите да идим, да хапнем. Нигде не са, деца сме. Ама търсим още някой, ако идем бой, поне делим боят. И ние го навием, ила, няма нахвана, тя много сладка. Навием и с манивелата ни въртим. Той тама се съгласи, след малко пак са възгищи са нище. Ние почвим пак да навиваме, смитаме откъде ли не. Какво ще е хубаво, ако идим там да хапнем. Ето, ако той имаше пружина на вита и тойто и желание нашето, веднага ставаме тройка и тръгваме. Ето, то е естествено нещо. Човек не може да бъде духовен, ако няма едно просено зрънце, макар духовно сложено в него. Може да се напува, но не върви. Ето, те са толкова елементарни нещицата. Зато и много пластов е животът. То не е едно. То са безброй неща. Безброй неща, които трябва по някакъв хармоничен начин да съчетаят и един е една личност. Ама ярка за останалите. Една личност, която се реализира на много нива, докато друг просто ял, спал, работил и нищо е половина. Ами, може да се каже, че все едно то пак просто звучи каквото си посял от преди такъв ти живота. Каквото с теб заложено, брате. Да. Виж какво. Аз сега тук се отвори една скобичка. Колко сме отговорни за потомците си? Кой ще го посей? Ние сме мостът, по който ще минат. Аз, ако проживея живота си на халус, какво ще им дам като щафета да отнесат? Виждаш ли, каква велика отговорност е, че не е дадено право то съществуваме и да го оползотворим разумно този живот, който ни е дарен тук на земята. Ето, всеки един от нас носи някакви заложби от миналото, но не са правили усилия и благородно са ги вложили. А друг може вместо да им даде напредък, да ги спъни. Аз гледах един филм Армията Бранка Леоне. Направо акълът ми се завъртя. Като видях, аз съм потомък на един невероятен животински човешки род. Там дадоха едни такива постановки, че да се фани за главата. Тръгнаха едни кръстоносци, къде отият уз за Божия гроб, те какво попътят? Мали... Милиони убити. То страх от ти, бе, братко. И знаеш ли, добре, че до тоя хал пак сме стигнали криволяво. Но тъс редукция е и по тъс причина. Не могат повече да търпят такова състояние и има кои да го правят по-нататък, вече на високо ниво. Как всичко се върви от едно време, се тръгва миг след миг по определен порядък. Висша промисъл работи в този космос. Хей. Вижте, спомена, дето си кръстен на твоя дядо и наблюдавай колко качества, как си ги прихванал от него.
Името не е случайно сложено. Той не е случайно в този род, в който ти си съпръкнал. Нищо няма случайно. Абсолютно нищо. И обръщайки се назад, ние можем по-уверено да вървим напред. Много хора не искат да се върнат в миналото, отново да пригледат там преживяните неща и да си свирят компасите за движение напред. Не. Гледа за мигът. Ти спомена преди малко. Няма стратегическа визия от толкова много хора по земята. Ами що, за да имаш тази визия, тя да имаш много високо ниво на съзнание. Аз си правих един експеримент, когато ме видят. Ами къде ходиш? Не сме те виждали, викам, временно съм жив. Над 90% веднага казваха, как временно бе? Ние не можем да сме временни. Малцина, след известно време, поприказваме и речат, ей, то му щъкнало нещо, временни сме. Само единици на мигът отговаряха, ние сме временни. Значи той има глимка да му свети, че всеки миг е жив. Следващият може да ни е. Миг по миг. И използва тези мигови най-разумно. Ето и са благословени хора. Чичо Веско, аз да те питам едно разсъждение, така да споделиш. Ясно е, казват Бог е любов. За базово пробудения човек, това е пределно ясно, че Бог е любов, нали? Като всичко, което да погледнем в момента, и листенца, и мравки, и птички, ясно е, че Бог е любов. Обаче също се казва, че Бог е безкрайност. И безкрайността, къде се допира така като точка, или къде пронизва нашия кафес, в който сме ние, с кафеза на времето? Въпросът с времето е сложен, Борка. Много сложен. Особено ние, човеците, много са бъркаме в него. Ние си ми литобриенето. Християните едно, мусурманите друго, и всеки си има някакво негово време, в което са поместил. Още повече. Има време, ако сметнеш, психологическо време, историческо време. Какви ли не форми на времена? Един парадокс ще ти спомена. 20 минути, ако чакаш автобус, ти нямаш търпение да изчакаш тия 20 минути. Ей, само гледаш часовникът. А когато сваляш единят календар и слагаш новият, изобщо се не замислиш, че не 20 минути, ами 365 дена по 86400 мига в него секунди. И то и всичкото е минало без да се усетиш. А за тези 20 минутки да чакаш автобусът, а не дай се Боже, чакаш възлюбената си, мале часовника спира да върви. А като доди тя, погледнеш го, леле, те часове минали. Е, представи си, да се ни бъркам из времето. Наистина, аз най-много уважавам Кронос, богът на времето. Неговия син Зевс може да гърми и да тряска. Той е коцкър голям. Не го тача. Но Кронос, богът на времето. И не напразно Левски казва, че в едно тефтерче си бил записал: аз съм времето и времето е в мене. А американците викат, времето е пари. Значи, аз, щом съм във времето жив и здрав, значи аз мога да изпечеля пари. Но ако съм извън времето, умрял съм, няма да спечеля пари. Практик, гледай как се завързват нещата, какво чудо е. Трябва да боравим много внимателно за времето. И всичкото той време, аз съм го проумял от години вече, че той е мигът
в който сега тече животът ми. Тоест миг става минало изведнъж и следващият идва бъдещето, което аз съм стъпил на него. Както преживея тоест миг, те ще бъде и следващо. Веднъж дъщеря ми Яна му попита късно и на вечер за бъдеще, минало и сега. Рекох, то няма, то едно. Той са презумпции на нас, човеците. Как може един да ти предскаже в бъдещето? Значи всичко е някъде там. Някъде там, да. А ние го разпъним във времето, разбира се, и в пространството да се прояви. Ето ти координатите. Но то всичкото е едно и е там компресирано. Аз тъй го разбирам. А ако е компресирано, ни тогава цялото това движение, то което... То се разгръща, бе. То се разгръща. Как може сега го живееш, миг след мика, трябва след 50 години нещо да стане. Присказано ти е. То си чака да му дойде времето. И на определеното място. Нищо не се бърза. Е, да, ама това е при някакви дефинирани модели на поведение на самия човек, защото пък също знаем, че дори на предсказани неща, ако човек направи твърдо решение, рязка промяна, примерно, в живота си, да кажем, ако е имал писано нещо лошо, което трябва да му случи, за да го събуди, ако той изпревари злото, на практика може и да промени. Прав си. Няма абсолютно дефиниция, смисъл, няма обреченост. Абсолютно си прав. Ма точно го каза. Аз съм свидетел на такова нещо. Много пъти съм го казвал и сега ще го кажа. На моят баща, той имал приятелка на едно хуро, което направили в празната седмица пролетта на църквата, като са напънат, работят пролетта и има една седмица обявена празната седмица. Ни са пипа работа и ако сееш нещо, нищо са ни ражда, плашат ги. През този време те обикновено откупят се музика и се събират там на място, където могат да дойдат толкова от селища, минават там младите да се видят, да се опознаят, то не е като сега. Отиват бащите и майките да видят синът или дъщерята, кое е харесвала, как е родът, сватовите, дали са добри хора, там вече. То е естествено било и много добре се е вървяло. Но той с приятел, като си минавал там на една такава сбирка и на циганка са насядали около нея млади хора да им гледа, и едни ги лъжи, но други казва истината. На нея им са дало, че може да му каже истината, то му се отлупило и рекла, момче, ела ти гледам. Той рекал, аз си гледа работа. И тя почнала, ти се ожениш на запад, призрикаш, вземи си раче, то ще умре, се ожениш за друга, ще патиш от крака. Той продължава да върви, тя няма да вика като хамалин след него. А и отминал. След малко приятелка му се разплакала. Рекла, Радка, какво има? Ами, тя цинката каза, че се ожениш на запад, а живее на изток. Той рекал, ама ти на тази цинка ли ще вераш? Той въобще не обърна внимание. А да видиш по какво стечение на обстоятелствата. Невероятна история. И как се подреждат, хоп, и наистина през река Осъм, на запад, от сега квартал Балкан, взимал майка. А тя била с заив здрави. Аз ти казах, че беше пенсионирана по болест. А тя се оздрави и се изкара трудов стаж. Но тя откопчи живота си. Татко почина на 82 години, тя беше жива. Но знаеш колко пъти умираше и се съживяваше? Никой не искаше да ангажира. Ляга на легло за ден, два, пет и за неделя, стани, нищо не иска. Като Феникс. Тя беше с будно съзнание, винаги беше будно съзнание, будно съзнание. И тя развали тази работа. Затова, когато ти правят астрологическа картинка,
това е снимка, сега ти рече, зеле, ти се озъбиш, след малко няма. Ти можеш да промениш. Ето та свободна воля е дадена на всеки един, но трябва да я проявява. А зато и се иска голяма организираност, моето момче. Не може да ти падне от небето. Тя го направи майка. И именно, защото беше вечно на ниво, будно съзнание, организирана до крайна пред. Дисциплинирана. Знаеш какво значи дисциплинирана? Обучение. По-латински, ако вземеш основния смисъл на думата. Тя непрекъснато събираше знания и умения. Тя беше именно дисциплинирана в живота си. А те дисциплинирата смятат да ти изтрият програмата, ти насложат нова насила. И зато и много, като чуят думата дисциплина, ги се отвръщават даже. Но ако осъзнаят хората, колко нещо им е дадено, те просто ще си повишат самочувствието бе. А колко? Милиони и милиарди казват, че аз какво мога да направя? Какво зависи от мене? Това е пагубно. Абсолютно пагубно. И сякаш сами се упойват в, примерно, било то в работа, в екскурзии, в забавления, в едни раздумки, такива приятелски срещи, събирания, едни постоянни отклонения от тази будност, за да забравят, че всъщност, как го казват, и временно са живи. И отговорността да се проживеят животът според предвижданията и заложбите на Творецът, той не създава формите тук така. Те трябва заради животът да отговорят, иначе няма да има развитие. А те просто се чудят как да се убиват времето. Но когато времето рече да ги убива, леле варе. Чичо Веско, сподели някакви разкази, истории, истински, които ти си получил от хора, които са живели по времето на учителя. Неща, които учителя е казвал, така, неща, които, ако е възможно, които ги няма в книгите, знам ли? Виж. Аз от 9 години тръгнах в учението с майка и много млад, още от гимназията, аз бях сред първите ученици на учителя. Марин Камбуров, Георги Събев от Бургас, Илия Озунов, Никола Нанков, Невена Неделчева. Боже, това... много трябва да ти ги изборявам, но аз не се боях, че ще ме изключат примерно от училище или ще ме обвинят, че аз съвъртя след дановисти, а млади се невястваха. Това е исторически факт. Не смееха да се явят. А от 48-ма година узурпираха братството. Един отечествено фронтовец искал да стане ръководител на братството. И разбира се, не са съгласили. И той им казал, аз ще сложа катинар на и салонът. Салонът е бил на място на руското посолство. Наистина му слага катинар. Те не могат да събират. Те, отечествения фронт е бил все и все. И от тогава търпели са ги до 74-та година. Разбира се, търпели са ги. А между другото са извършили много неща. И ни вкараха в Белене. Жешо Пенеотов да ти карам и този Борис Николов, който щял да унаследи учителът. Защо? С кого са виновни? Защото те са искали братските пари, които от десятък са събирали, да ги прибират. По-нататък. Организират веднъж в цяла България, тотално навред. По списък отиват и изземват беседите в 5 часа без
прокурорска заповед на вред по села и градове. Отиват при пан Обълдаров от Белащица, беше личен приятел и ми го казваше. Той, понеже беше застрахователен агент, окумус човек, им казва, вижте какво. Решили сте, вие сте власт и сила. Аз държа на едно. Каквото вземете, правим списъци. Един за вас и един за мене. Да знам какво сте ми вземали, аз да си имам едно списъче. Това е документ. Ако не, сега ще изляза навън с развреща из улицата, че сте ми влезли в къщата без прокурорска заповед по някакво време и искате да ми взимате вещи, каквито и да било те, ще врещеш, ще крякам с направ скандал. Те рекли, добре, Милен, правим. Дали им два канцеларски листа, индиго, иди на сваля, почва да пише, той рекал, учителю, моля се, поне книгата, учителът ти издадена на ония времена, една дебела, аз се имам, да ми остани. Тя била на маста, слагат канцеларските листи отгоре, он е свали от библиотеката, прибират чувалите, дават един лист на него и книгата остана на маста. За подложка? За основа? А същият пан Обълдаров с Чичо Марин Камбуров и Божанка Писарева от Късен Лък бяха тук на една среща. 80-те години почнахме на Кирили Методи да правим с моята жена. Когато даже вече бе забранено се правя срещи след 74-та. И пано ми разправаше един случай. Отива на екскурзия до Истанбул. Ама те проверени такива, дет няма да дезертират, въпреки всичко паспортите им са при капитанът на корабчето. Но се случило, че имало карантина и няколко дена не ги пускат да слязат в градът, а той трябвало да седи там като застрахователен, краят на месеца там да си опише нещата. О, слязал от корабът без паспорт, от чоли се качал на лакът Истанбул, Мюнхен, седнал в едно купевика с червен плюш в кишето и викам, учителю, трябва да се прибира в Ямбул, да си дам отчет и едно друго. Идва по едно време, като тръгнал лакът един кондуктор, отваря вратата, гледа го, козирува, затваря вратата и продължава. Какво видял, вика, не знам. Стигна българската граница, по-бърх се граничар му тегляли на козирка и като слязал, намерил начин, прибрал се в Ямбул, те викат, пано, дигна се врява, бе, ти си дезертирал, бе, няма та на корабът. Как съм дезертирал, не съм ли тук при вас, бе? И те го гледат като пукали. А на външен вид как е бил облечен? Абе, както си е бил на кораба, тръгнал като турист, бе. Нищо повече. Но, аз ще кажа едно на тебе. Аз съм забелязал в моят живот. Някога някой, абе, мина 100 пъти по край нещо и не го вижда, бе. Значи, някаква невидима сила го ликвидирва, да не го види. Специално наблюдавам стотици такива хора, които минават покрай нашата книжарница и все едно покрай бетонна стена минават. Е, факт. Виждаш ли? Той в живота колкото иска случай има. Да, тези, ще кажа за неговите последователи, бяха много добре подковани. Много изследваха постулатите му на учителя точно. Сега, ако трябва да сравнявам сегашният начин, по който се подвизават с тези от първите ученици, няма разлика. Гледай сега, то няма прилика, за да търсим някаква разлика, за как да се изразя. То пародийно нещо е. До там изкривиха нещата. В момента? Разбира се, за сега. Кое е пародийното? Начинът, по който те живеят и смятат, че
точно по учението на учителя. Няма така работа. Много са далеч. Много са далеч. Но тъй като от 48 година до сега ръководствата са казионни, с, аз ти казах разлика, Николай Коначиев го избраха по грешка и понеже не игра по свирката им, призвиха преждевременно Върховен съвет и го махнаха. И всички други просто обслужват властта. А тяхната идея, те да се молят, да си баят там и да се водят като вероисповедание и да си крутуват. А те са доволни на то и си карат така от едно време. Но и онези преподаватели на учителят бяха уплашени и викаха, ние дошло времето, сега тук се събираме тихо, малком така, по къщи, по едно друго. Много бяха оплашени. Малко са във братството, които могат да отстояват себе си истината. Много малко. Да го знаеш от мене. Провери го и ще видиш. Нямат ли страх от учителя? Аз ти казах на тебе. Учителът по времето, когато ги е къткал, 44 години, много пъти е клеветен и викан в дирекцията на полицията. Няма случай. Нека намерят. Да намерят един, да изровят от някъде. То са, дето написа, изгриват, пее, свири, играя там с толкова томове. Невероятни неща успя да напише Вергилий. Невероятни. Колко нещо, то колосален труд. Никъде в тези томове, нека ги проще който иска, дали се намери някой, който да отишъл от ученици на учителя пред дирекцията на полицията, къде са го прибрали, и да каже, ей, хора, този човек, с кво сте го обвинили, да сте го прибрали вътре, с кво е виновен, да излезе в негова защита. Няма такъв случай. Няма, братко. Той е бил странник в този свят. И често си го повтарял. И са му задавали такива безкрайно глупави въпроси. Ма безкрайно глупави. Без да осъзнаят какъв човек в човешка форма е дошъл. Какъв дух имат на разположение да зададат стойностни въпроси. Добре, за да не се преповтарят нещата, така да се каже. Примерно, ако сега учителя е тук, ти какви въпроси би му задал? Ако учителя сега е тук, кажи ги. Първо ще кажа едно. Той няма да изнася беседи по този начин. Онови, което е казал, той е дал принципите, защото той е още във зазнанието казал, взимам от него, на вас ще давам. Но онова, с което ги е водил, ако знаеш, братко, каква висока летва е имал поставена. И като видял с какъв материал почва да работи, свалили. Виж какво ще кажа на тебе. Ние много малко сме се променили от оно време, когато той е изнасял тези беседи. И един път той ме казал в салонът. Вие кои сте тук при мене? Вие не сте тези, които аз трябва да ви кажа тези неща. Аз ги казвам за много други души. Го снимам. А вие тук сте сложени и сте вързани около мен, защото ще направите 300 магарии при стои време. Лично такава, директно в очите им го казал Соломат. Но все пак ти какво би го питал, ако сега тук е на маста учителя? Физически, както е бил сред тях, когато те са задавали глупави въпроси и той се принуждавал дори да им казва, че трябва да се къпят всяка седмица. О, Боже! То са... Наистина, какъв въпрос
какво да го попитам. Много интересна постановка. Как то трябва нещо да в момента ще възникне. Сега аз как да го измисля, какво ще го питам. И не, какво от душата не е... идва? Отвътре? Те всичките неща... Като знаеш какъв колосален заряд от духа слиза чрез него. Той, което аз съм чувал от неговите ученици, които са били плътно до него, още от началото на векът. Например, да вземем Никола Нанков. Той отива в Севлиевската гимназия, родом е от Кръвеник, и научава, че един ще изнася беседа в чисталище и наука ли в Търно и пеш отива с един негов приятел. За първи път чува учителя там и решава, този е човекът, след който трябва да вървя. Той завършва полиграфия и плътно живее до учителя. Когато още е изнасял беседите в София на Опълченска 66, той на Изгревът, земята е била дадена от Балчар, е имал палатка и с Леля Цветанка, тя сестра на Боян Боев, са живели и лети и зиме на палатка. Той имаше най-хубавата къща построена на Изгревът. Другото дни бяха направени купторчета, много дървени барачки. И като се свършат картофите на Опълченска 66, там имали ровник да ги съхранят. Учител вика, Николчо, картошките са свършили, той взима раницата, отива, напълни с картофи, пак зави там да не мръзнат и иди. Той беше уникален, Чичо Колю. Но той се отказва, още като го чува там в Търново беседата, да яде месо. А баща му имал сума допитъци и го снабдявал с суджуци и с какви работи. Те бяха невероятни хора, наистина. И от тях аз имам такива примери. Сега тук трябва часове да отделим. Как учителът всеки миг от живота си е бил показно. Възпитание как да се проявяват другите, които са около него. Той във всяка дума, във всеки жест, във всяко действие, във всичко е бил невероятно отмерен. Е това е той, когато издава книгата «Наука и възпитание», още в самото начало, да възпитаваш някой, не е да му четеш морали, възпитаваш го с делата си. Ето това е правил той. И когато 89-та година, като падна комунизма, на следващата година дойдоха Алисън Браун и Дейвид Лоример от Англия, тип донесоха един лист А4 на английски напечатан и ни раздадоха. И едно изречение имаше в него. Ние сме запознати с много учение, но сме дошли за тук, защото това учение е живяно. Разбрали, братко? И Конфуций има учение, но той е живял в двора на императора. И е написал малко работи. А онова, което учителят е снял като слово, е уникално в планетарен мащаб. Още повече, неговият живот е пример за всички. Няма къде да изчоплят кал под нокетът му. Как ти говори той нещо, братко мили? А ние сме негови сънародници. Това е нещо невероятно за нас като българи. Ето той аз го виждах в един
едно в друг, други от негови учители. Те просто го живееха, защото е пропито до последната им клетка. А сега си въобразяват, че живеят по учителят. Едно да си въобразяваш, друго да го живееш. Аз мога ти смета много примери. И дай... Но сега няма време. Искаш ли ти кажа? Да, искам. След като тук придадохме от Кирил и Методи срещите да почнат да ги правят мадъра. Защото при нас тук Балканът по Кирил и Методи е още твърде студено. То през юни идват и необщи студове, така ли пък по Кирил и Методи. А от първата среща в Шумен до последната след 25 години аз приключих. За сега съм не хоря, но може да отида пак. Цели 25 години, четвърт век, аз неизменно бях на мадър. Там с Илянка Мънкова и всички други, Наско, с неговата Фани Мирисния духът им, те са невероятни души. Много мощна, хубава група имат. Аз съм бил винаги с растях да посрещам и да изпращаме, които идват. Те го голямо нещо направиха там. Всеки път за първата среща, втора, пета, десета, правим разбор, кое е положително, кое не трябва да се отмени, и се изпедепцаха. Но, ще кажа едно. Още преди да падне комунизма, 89-та година, от Шумен идваха едни, Петю Цанов, дето с китарата, млади момчета ми ги представя, искат да правят овощни градини. Аз им давах съвети, много съм помогнал да си ги направят. Те не успяха да си направят овощни градини. После какво стана? При тези срещи, до краят, ако се купуваха плодове, се купувах от борсата. Няма да забравя веднъж с съпругът на Илянка Стевко, мирисления на духът му, такава прекрасна душа, и един Пламен. Тръгваме да купуваме череши от една черешова градина. Но она светски човек. То завля дъжд и бритба не мога стане. Тръгнахме към друга. Облака се отнесе там и там завля. И отидохме на борсата и купихме умърливи череши. Знаеш ли, че до сега с Илянка Мънкова тия 25 години сме купували лук за готвени и за какво ли не от борсата? Не можаха да се организират, да насият лихи с лук, да ги отлетат и да се хапнем, отледани с нашите ръце, а ходим да взимаме в чували там, не го тръскат, какви ли не ги огледали за пари. Още повече, можеше да направим пещи там до хижа Мадъра. Има възможност и да се печем хлябови. Не го направихме. А един носеше в едни пластмасови щайги, пълно с хлябови. И той нос така, как бе? Помня на времето по 25 ли слагаха хляба, типови в едни букови щайги, оковани с железа и тегнеха с едни железни куки, да. Но всеки от тези хлябовите жеше по 1 кило. Спомням, а той ги носи, то какво се оказа? Те ни бели франзели, въздух. Всеки половин кило. Значи той носи 12 кила и половина като тежест. Е, бива ли толкова с години да ядем ни тези франзели направени за всичките хора? Чичо Веско, аз всички тези примери, кои даваш, лично аз ги тълкувам метафорично. Бива ли да ядем частично подадено слово, ако щеш? Не чистото слово от учителя, пълноценното екстракцията, а подбрани тук там някакви неща. Аз така го разбирам поне. Така е. Но искам да ти кажа и още нещо.
сега като се събират, все пак, нали, това са души, които са харесали нещо. Хубавото е, че да, всички ние обичаме, нали, учителя, но... Търсещи. Кажи, ангелската супа и паневритмията правят ли ученика ученик? Не. Не най-малко. Охо, той са форми. Не могат да го направят. Виж какво. Как хубаво го спомена. Учението е, ако съдържиш към изворът, онова, което учителят е казал, знаеш, онез беседи, които той ги е приглеждал след като са стенографирани и дешифрирани и ще ги гласят за печат, той ги е приглеждал. Значи, в началото на викът, до 30-те години, то контролирал много добре това нещо. И ако знаеш какви високи идеали е имал да ги свали тук, а материала, с който работил, е бил, божечко, какво му косвало на този дух да работи с кълта на той ниво, на тяхното. Ей, то е велика работа. Велика, какво търпение имал, какво нещо. Господи Боже мой. И сега ще кажа. Нека който иска да влезе в той учение, което учителът го е написал, да взима и да чете от първите беседи. Някъде ги има. Все са запазени. Там е заложил истинските неща, дето са минали през него. Той не е допускал в словото да отстъпи ни на една йота. Може да се примири с много други положения, да ги търпи покрай него. С всичките им глупости. Но в словото е бил безупречен. А то е велика работа, словото. И затой, виж сега, надолу сега е страхотно размътено от падките. Който иска да се държи, да отиде до изворът. Всичко друго са интерпретации, какви ли не, и трябва да е много осторожен, за да може да не попадне в този капан. Умишлено гледат да го разводнят, да го повредят, за да могат тези власти мъщите в никакъв случай не могат търпят той нещо. Ма как бе? Той е абсолютно диаметрално от това, което са прави. И как ще го търпят? Това е невъзможно. Абсолютно невъзможно. Те са несъвместими неща. Но те го държат под контрол до степен да ги удовлетворява. Аз ще кажа за паневритмията. Паневритмията е един синтез на учението на учителът. Цялото му, тотално. Там, чрез словото, с песните на паневритмията, чрез музиката, която той е свалил в положение на 29 години, чрез движенията, това е са трите стълба. Музика, значи имаш песен, музика и танц. Това са трите стълба. Той винаги е работил в триади. Сложили песента, пеят ги, мълцина ги пеят. Словата на паневритмията, мълцина ги пеят. Ако влезеш в те слова, ти ще проумееш, че сега той, дето го правят за паневритмия, е пародия. Пълна пародия. Те са извън словата, а словата не са случайни. Не са случайни.
Няма дума случайна там в тези песни. Живеят ли по тях? Не живеят. Те вървят само по тъч линията. Музиката. Ама тук има такова, там има накова, нам какво има такт, пък няма музика и нам какво си. После с движенията. Добре, че на Гришата баща му. 40-та година, когато аз съм роден, на 8 мм камерка, с която и аз работех, съм заснял много неща. По нес времена, когато братството бе забранено и се събирахме, само трябва да намеря в някоя телевизия да ги прихвърлят, какви неща съм записал. И какво се получава? Там играят на едно място на поляната при салонът паневритмия. Що не погледнат как играе учителът, бе? Какви плавни движения прави. А сега, ха! Като хитлеристи. Какви са? 45 градуса. Кой ще доде ти мери тук лактите с градуси, бе? А в живота всичко е плавно. Погледни сутрин, като се събуди едно котенце или куче. Как си прави гимнастичката? Като йога ли е да се изпъва всичките с поразени гръбнаци? Братко, всичките са форми в природата, закръгленки и колко са нежни. Дори вятърът, когато духа, не говоря за урагани, който чупи дървета, той ги стимулира, той им прави масаж и е нужен. Но те са на този умерен вятър плавни нещата, докато бурята, а у нея с тези резки работи. Чичо Веско, аз да ти споделя едно друго нещо. Те, хората, които са ми гледали интервютата, знаят, аз съм го споделял. Изобщо от самото начало винаги съм споделял чисто сърдечно, истинно нещата. Аз не играя паневритмия. Поради една причина. Не се чувствам достоен да играя паневритмия. И когато за първи път така бях на места, където се събират хора, има изключения, но говоря най-общо, ми приличаха на моето село на времето, като бях малък, една такава суматоха. Имаше по сбора на селото и баба ми, другите баби вадиха ини вестници, казани, правиха супи. Една чучумаха я нарича Радичков, която обхваща хората, нали, да забъркат супата, да дойдат в точно еди колко часа, да се облекат всички в еди какви си дрехи да направят. И някак това ми обягва от консистенцията, от чистия замисъл на учителя, когато е смъквал паневритмията. Значи не може да е... Не я приемам да е така. Формата трябва да отговори на оня дълбок смисъл и съдържание, който има. А те са фанали като слепци за тояга за формата. Да, и между другото, извинявай, пак според мен... Преди да се влезе в този свещен кръг на паневритмията, вътрешно човек трябва да е постигнал някаква поне базова чистота, точно така, за да може да влезе по свещен начин вътре в паневритмията. Точно така. Ти не отиваш с краката си там и да мяташ ръцете. Видно се въртим при бъбрекът и ни туристи минават и един с ловджийски нож забоден на газът гол до тука, хоп, влиза и почва и той играе паневритмия. Къде можеш да го видиш ти този човек? Тай? И той ме търсе, като ли гледа другият костъп и той. Извади си заключение. И единят, и другият играе паневритмия. Аз много бях така, натъжих се, когато видях на Рилските езера преди 2 години хора, които играеха паневритмия, така правих им снимки отстрани, много красиви снимки, и после ги гледам долу на хижата, седнали и пушат цигари. И не мога, аз и това не мога да го разбера просто. То е неразбираемо.
Как ще го разбереш? То е нещо, което не мога приличиш на нищо. Виж, какво ще кажа на тебе. Колко хубаво заметна. Паневритмията, това е всеобщият космичен ритъм, в който трептят клетките ни на нас. Ние сме космични същества, моето момче. Ние сме заедно с растенията, заедно с кристалите, с всичко. Нема като идем тъз готварска сол, която точно определен кристал прави. Как е приема организма? Знаеш как е търси? Ама, ние сме всичко, бе. Ние сме частичка, неразривна от този всемир. И поизли за паневритмията. Ако ти не си в хармония с всичкото той, ти, че си в кръга, ти се мяташ ръцете и краката, не мисли, че си нещо. Даже никога да не си чувал за паневритмията. Ти трябва да живееш и именно с трептенията на тези космични ритми. Какво се получава сега, бе? То свят, благодарение на електричеството, от 100 години, дето се върти по земята, те не лягат, бе. Цяла нощ бушуват като хали, бе, спът до пладни. Къде им е космичният ритъм, бе? Всичко сринато до краен предел. Много точно си го забелязал ти. Пан Евритмия, не е случайно името, бе. Той се отспива вкъщи и се живее и цяла година чака да иди на лятото, битовизма да се го замъкне горе на рила и да облякал били дреи тук с колан, така с бронзиран и какво ли не, аз играя паневритмия. Даже, виж какво бе, най-обикновено селско хоро, което също се върти в кръг, ти да влезеш там, да пресечеш хорото и да влезеш в него, пак се иска някаква нагласа, бе. Ти не можеш да се вържиш там, ай така влизаш. Как бе? А да не говорим за това велико нещо. Виж какво. Има една Красимирова Варна. 14-15 години по собствена инициатива, 10 години, 10 месеца в годината преподава на доста групи в македонския там клуб, излежда във Варна, паневритмия. Смятай, тя е обхванала на всичките нива със слово, песен, защото са пеи, с музиката и с танцът. Трите нива успоредно, точно ги разгръща. Бавно и търпеливо. 15 години подред. И още упорито работи. Знаеш до какви заключения стигнала? Невероятни. Тя успяла да види в битът, който го живеем навред, как паневритмията с всичките им неща, с песента, с музиката и с танцът съвместват. Това е самият кипящ космичен живот, бе, моето момче. И право поставяш ти този въпрос. Много право. Защото това е бисерът. Бисерът. Дигни, дигни. Слушай сега. Ало, Бойчо. Добър ден. Добър ден. Как сме? Много добре, като в дамски ръце. А, в дамски ръце, значи не си... Не е като да съм топнат в саламура. И е удобно ли да говориш? Разбира се. Ама приятели ли са при тебе? Или... Не, тук имам едно момче при мен, с което спокойно, той е на нашата вълна, да си разговаряме. Той е Борката от портал 12, дето качи преди няколко дена. А, това момче, където да ме запознаеш.
Да, да. Аз искам да ти направя като едно послание. Кажи. Да направиш това нещо. Така ми се върти от два трябва на пира, да ти го кажа и може би не случайно сега става, че и това момче е там, де? Не случайно. А, така, сега. Чисти хора, които си ви нещо. А, нещо, вижте, управи апарата, заглъхва малко. Да, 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 тук съм, горе съм, в гората съм и така. Аха. Угу. Казвай. Така че трябва да направиш така, че ти всички хора, които са така си видял, че нещо става в тях, трябва да ги събереш тези хора. Те сами се съберат, бъди спокоен. Не, ти трябва да ги направиш и всеко индивидуално нищо не може да направи. Индивидуално ще оправи себе си и оправяме светът. Не. Тук нещо ми заведе така от леко дена, само това ми се върти. Колективно съзнание на съзнателни хора трябва да се направи. Виж какво. Ние ще се организираме в това отношение без да сме организация. И ще стане. Ние се намираме де тук, де там и почваме да се синхронизираме. Един прилива в друг, ние сме скачени съдови и така ще се върви. Но всичко си е на мястото, Бойчо. Всичко си е на мястото, но трябва да събереш тези хора. Е, как на сила да ги събира, братко? Те по индуктивен път се събираме. Не знам, може би изпреварам. По индуктивен път. Насила няма да стане, иначе да им разпратя писма, да им определя час, няма да стане. Но небето така ще ги нагласи, кои трябва да се съберем на определено място, в определено време, събираме се и действаме. И нещата ще се решават в малки хармонични групи, а не в големи сборища, където един ши и други пори. Работи за колективно съзнание. Това е. Това така ми напира в главата. Така. Ние вървим на там да си повишаваме съзнанието на по-високи нива, да го дигнем. А всички да се подкрепяме, защото ние можем да израстваме само чрез другите покрай нас. Точно така. Те това исках да ти кажа. Да. Добре, Чичо Веско, каква е основната разлика между учениците, които са били първо покрай учителя, когато той е знасял словото си, и днешните ученици? Да, и синтезирано, каква е разликата? С едно изречение. Онези първи негови ученици, които останаха до краят в учението, Никола Нанков, Илио Узунов, Георги Събев, Невен Елчев и така нататък, те живееха по учението на учителя, докато сега, които се пишат за бели братя, говорят за учението на учителя, но не живеят по него. Да се огледат и ще видят. Добре, поне някакви изключения според тебе като процент? Гледай сега. Онези, които стоят в социумът, и живеят по социумът, ходят в суперите, в моловите и къде ли не, и що ли не събутат из него, могат само да си въобразяват, че живеят по учението на учителът. Тогава поне тези неща липсваха, животът бе по-естествен и си вървяха нещата съвсем в друг порядък. Сега да отиде човек да живее по учението, което учителът го, дали ги е учил да го живеят, то се искат големи усилия. Те не могат да ги направят по разни причини. Имат желание, мечтаят, но не се получава. А и тук едно момче от зеления отбор, Митко, ми постави въпрос на тази маса преди години. Може ли човек да живее в социумът природосъобразно? Аз имах едно интервю по
БНТ-2 във Варна. Зоя ми задава този въпрос, аз отговорих отрицателно. Зададе втори въпрос, той е излъчено там, има го в мрежата. Отново отрицателно. Ми, те не могат да бъдат тези неща. И тя са, рече, как и ще стане то интервю? Но потръгнаха после нещата. Аз просто съм го поглеждал, още да видя отново как съм се проявявал. Ами, не е възможно да си в социума, да спазва с неговите порядки и да си въобразяваш, че си духовен човек, че живееш по, примерно, учението на учителът. Добре де, но много хора има, които пък изглеждат отстрани и даже като ги видиш абдикирали, казват, ние се отдаваме само на духовното и абдикират от отговорностите на живота. В крайна сметка това не означава, че нали най-големите задачи са именно в ежедневието, в работата, в срещите с хората. Там трябва да проявим духовното. Точно там. Това не означава, че трябва да абдикираме от социалния живот. Сега, виж какво. Има една така постановка. Поне аз в моят живот, много знаят, са ме наблюдавали, аз съм сред останалите. Аз съм минал в социумът, исках да му дам и му дадох немалко неща. Но никога не съм бил с него. Никога. Аз пазвам един принцип на даването. Винаги. Давам най-малкото три пъти, ако искам едно. Винаги аз трябва да дам три неща, за да искам едно. Може 5 да му дам, 10 да му дам, едничко да поискам. Но, като правило, не са ми отказвали. Така е построен живота. Много хубавичко всичко си върви. И наистина, когато аз се подвизавах от най-ранни младини сред тези първи ученици на учителът, много нещо съм придобил от тях, честно ти го казвам. Много нещото казват, с какъвто събереш, такъв ставаш. Много нещо. Разкажи още някой спомен, който те са ти предали. То много нещо, бе, човек. Хайде, ще ти намеря някой. То много нещо. Например, да вземем Сава Калименов. Невероятен дух беше. Невероятен. Той още по времето на учителът е имал желание да купи един баир 1000 декара земя за Трусица. Горе на него има 2 бряста приплетени и той там имаше виличка имот. Той е потомствен книгоиздател. Издавали беседи на учителът, привеждали много от тях и на френски в списание Братство, което издаваше, есперанско списание. Го разпращаше по светът. Ай, беше феноменален човек. Като идва комунизмът, пропадат с работа. Искали, като ги купи тия 1000 декара, ще ги разделя на хора, които са с тези идеи и там да се поселят и да си живеят. Той на 90 и кусур години му заснил кинолента, как слиза от горничката там на виличката си, отива в лозето, той се го обработваше, набра един кош грозди, изнесе го горе. Бяхме майка, моята кръстница кака Анка, Дона Лаура и моята жена Сашка. Аз ги снимам. Цеткът падна комунизма. Отидоха от Габрово, той пише разни работи, му вземаха и след 3 месеца му ги дадоха. Още се оплашиха от него. А той ми каза един случай.
44-та година, 14 декември отива на изривът, влязал в салонът, отшел до печката, там е лосистри, стоплял се, нали, след като ги поздравил и казал, че има желание, дошъл да се срещне с учителят. Те рекли, той не приема. Постоял, поприказвали и си тръгнал. И на сестра го стигнала в снегът и го извикала, брат Сава, брат Сава, върни се. Учителът каза да отидеш при него. Той лично ми го оказвал той. Върнах се, аз отидох, почуках, влязох при учителя, той ми кимна с глава. И аз му кимна с глава за поздрав. Стояхме дълго време. Нито той каза дума, нито аз. След това ми кимна с глава. Аз също за довиждане и си тръгнах. Говори ли ти нещо това на тебе? И когато винаш Савата, той е един висок, много висок, голям българин. Последно, няколко месеца преди да отиде на небето с пейсмекър, са качи тука за половин час на Байрат. Зетът ми го докара от Севлиево и изнесе една уникална беседа. До него беше Чичо Марин Камбуров, два пъти по-маничко човечници, даже и три пъти. Но като дух, холос и той. Аз ги имам снимани на черно-бяла лента и снимките съм ги проявил. И сега. Трябва да ти кажа. След като тук се разделиха, беше и Коли Йорданов, тримата на отивани по-отделно ми споменаха, че е трябвало да дойда тук и да се споделят нещо. Тъй като Коли Йорданов беше по-млад, оне спочинаха само 2-3 месеца след това. Когато почина Салата, отива внучката му Елена в Севлиево да организира погребението. Вижда на моят зет брат му, и се разприказвали и рекла, аз съм дошла тук да погреба дядо. Той се отива в Габрово и казва на зетът. Той почва да върти телефоните и в 11 вечерта успял. Тук има само един телефон, две жици прикарани от градът на едни дървени дереци. Но намерял начин, обадил се, татко приел съобщението и студента в 5, не ми казал вечерта в 11, каза, Савата е починал, аз се дигам веднага, отием в автогарата, нямаше билети за Севлиево, казах на шофьорът какво положението, вика, сядай тук, настрани, тя беше Шкода, автобусът, през двигателът имаше едно място, обикновено служебно, сядай, вика, там. Отидох в Севлиево, аз бях един от четиримата, които носахме ковчегът му. Случайно ли са получила тъс работа, за да участвам аз и нещо? Изглеждания. Чичо Марин Камбуров също така се случи. Той почина. Дъщерите му ми изпратиха телеграма. По някаква случайност на мен ме донесоха на Байрат. Аз тук чуках статко и правихме по салонът нещо. Беше три сладобед. Да се качи от пощата човек, тя някаква сила го докарала да ми донесе тази спешна телеграма. В нея пише, татко почина, утре в 10 е погребението. Обикновено по обед и сладобед. Аз можех да стигна с автобус, ако беше след 11, но то в 10 съд. Не е възможно. А коя година става тази среща между тримата, и която се правят тук при тебе? 92 или 3 година. В тях е то. Ти лично за себе си имаш ли отговор? Какво те са обменили между себе си, че се правят? Не. Не ми споделиха никой от тях. Нито Савата, нито Чичо Марин, нито Георги Йорданов. Но трите по-отделно ми казаха, че е трябвало да бъдат тук, да се срещнат и да си кажат някои неща. И то като сметнеш, преди вече заминаването, те си знаят какво са си казали. Не ми споделиха той. Пък и аз не съм питал.
но виж какво ще кажа. Аз имах тук направени външни снимки. Абе, там на филмът се появяват някакви образи така на небето невидими. Ей, тук вече Коли Йорданов го снимам, нещо стърчи. И другите. В салонът съм снимал и Савата, и Чичо Марин, как си приказват двамата. Аз ги пазя на специално място, тия снимки са последните. Ама какво стърче, като светлина? Абе, някаква светлина там на кадъра, бе, какво се появило, да се чудиш. Ти си бил един фотограф, ден... много се занимавал нещо нехарактерно. Аз мога и лентата имам, и всичко може да видим, но явно той събитие било... Ключово. Важно, ключово и за тях. А тогава на тъ среща много додоха от България. Много народ. Те по 100 години се събираха. А Чичо Илия Озунов 96-та година. Тук правим в началото на юни срещи и през юли е детската школа. Имаха желание детската школа да не стане. Той изнесе беседа на тази среща и една фраза каза: бентът пред дом паневрит ме се скъса. На 14 декември 92 година аз отивам в София и се събира Върховния братски съвет. За председателя е избран един доцент беше, сега ще ме доди името, Веселина Маркова Руменин, Чичо Марко, ръководител на братската група в Айтос, беше протоколчик. Рекох: Веселинке, запиши да сподели сега, като се събери Върховния съвет, да кажеш на Юлиан Стратев, той е управител на Върховния съвет, да ми отпуснат от братски средства да купя паници, вилици, лъжици и тенджери за детската школа. Когато тя му каза, той изговори следното: никакви средства няма да му отпускате. А знаеш как стана управител на братския съвет? Аз като ти го разказа, ще падне шапката. Как? 83-та година, точно, 83-та година, в София сме с моята жена, на 22 септември открива се учебната година, събрали сме се, Галилей Величков изнесе една уникална беседа. Хапнахме, което там носят, така обичаят, открихме учебната година и се помещахме на следващия ден, на 23 септември, да отидем на Ел Шадай. На Ел Шадай дойдоха отец, които бяха там, всичките са възрастни, с бели коси. 83-та година забранено. Всичко инкогнито става. Аз бях млад там. Имам го снето на филмова лента той. Отидохме там. Драга и Блага, едно от тях беше назначена за ръководител на братството до падането на комунизма, ми каза аз да чета беседата, и беседата беше за софиянци. Могат да намерят. В тази беседа учителя софиянци ги прави на зелки. Казва така: вие като софиянци, като столичани, си за пример на провинцията. Обаче не можете да им дадете пример. Вие не струвате се едно. Ако не бяха айтузли с червените пояси, нямаше и салонът да бъде построен. Ама знаеш, че ги прави на салата. И когато падна комунизмът, и
Те нямаха салон къде да проведат едно общо събрание. Дойдоха в Айтос от София. Там ги набутаха в един трансформатор и на кръчма. И какво се получи? Точно когато влизахме в салонът, ние бяхме, Драга и аз, близко и рекох, Драга, сестра, помниш ли 83-та година, кога ти ми даде да чета беседата за софиянци? Ето сега вие идвате тук, а покажете на тези от провинцията как се провежда едно събрание. И то в общество Бяло братство. Аз присъствах, моето момче, като падна комунизмът на 11 ноември, при Йотка стана среща и се взе решение в зала България да се проведе среща на всички, които са последователи на учителът и вече те са свободни, комунистите им дават възможност. Зала България им дали. Аз отидох и бях седнал до Кралю Кралев от Бургас. Само едно ще кажа. Ако бях събрал там, колкото бяха над 100 човека и повече, залата не е малка, 100 кучета, те щяха се държат по-добре, отколкото те, с които бяха дошли там. То е отвратителна работа. Ако не беше Чичо Кралю, викаше ми, нека се карат и да се ръват. Кой да води бащина дружина? Той внесе известно успокоение в мене. Аз очаквах там, като се съберем, Леля Варя вече дали свобода, как като разумни хора, ще разговаряме спокойно, ще вземем разумни решения. Как сега, след като имаме свобода, да се подвизаваме? Същото се повтори на Кирил и Методий в Айтос. Влязохме с Драго вътре, сред всичките ръководители на братски групи дошле, Илюан Стратев отгоре с неговия антураж от София, те си решили, отгоре им поръчали, кои да станат ръководители. Той да бъде председател и кой какъв друг. И почнаха същото нещо. То нещо наистина изключително гадно. Цигани, ако се съберат, много по-хубаво нещо ще направят. Аз имам сведения, че те между себе си имат строга организация. Те си имат и върховен съребен орган, Мишерей, мисля го наричат. И те между себе си много несвойствени неща ги осъждат. Те са на по-високо ниво от всички тие там, деца бяха събрали. Дигнах ръка, дадох ми думата. Станах, реко, брати и сестри. Струва ми се, че като стоя тук, бъркам работата. Затова напускам събранието и ви пожелавам да настане мир в сърцата, в душите, в умовете ви, да имате мир. А Христос винаги, когато е говорил пред множества, е казвал: мир вам. Няма ли мир сред хората? Братко, нищо не може да се решава свясно. Така. Напуснах събранието и му пожелах да вземат едно максимално разумно решение как да продължи навред тези хора, които са последователи на учителът или леят вече да свободно да събират, да се подвизават и да общуват. Така. Какво се получи? Излязох, като отворих вратата, като грейнало едно слънце и по поляната насядали от разни градове дошли хора на групички.
Старозагорската група, начало с Леля Танка, се набяла коса, бяха седнали близо до салонът под орехова сянка. Отидох се при тях и знаеш ли, какво спокойствие му взе. Вътре каквото искат да правят, кущат да се идат като кучета, каквото решение да вземат. Животът е навън. Тези хора са султа на живота, е казал учителът. Редовите човечета. Така. Мина са коса мина, взели решение и разбира се, Илиан Стратев е избран. Доде седна там при групата, Старозагорската ще е най-близо, най-голяма, и рече, хайде сега да се изберем контролен съвет. Ти можеш ли да го промениш с умът си, той чудове? Те вътре трябва да са решили тези неща. Няма аналог, моето момче. И 14 декември 1992 година не е случайно. Аз бях през лятото инициатор да се съберат 33 педагози и да учредят и създаването на дом по невритмия и детската лятна школа. Има товарих аз да изградя той нещо и да се задейства. И когато аз докладвах за тази работа, знаеш ли, че в началото не ми обърнаха внимание, не ме хулиха. Много скоро аз започнах да градя, а поземлена комисия не бе създадена и ще градя без нотариален акт. И когато аз докладвам на събранието, Веселин Кирилов от Сливен беше и той винаги го избираха да ръководи събранията, защото то беше казионен директор на някаква фабрика и изпратял именно да дезорганизира тези от Бялото братство. Много хубаво ги мутаяше. Алал му вяра. Аз излязох на черната дъска и съм сложил диаграми, графики, какво я ни докладвам. А той повтаря непрекъснато. Ти строиш без незаконно и трябва да идиш в затворът. Абе аз продължавам да казвам какво правим. Ние наистина строим. 92-а година и синта додоха тук, след като на 24 юли Божанка Писарева написа протокола, след като се проведи събранието с педагозите, учредено е. Аз, Донка Чонева и Надка Данкова са ми подгласници и трима трябва почне строителство на детската школа. Додоше първи момчило Стара Загора, след това Александър Станчин от София и Димитър Ценков. И почнахме строителство тримата. И Митко Кутев, Бог да опрости, скоро почина на 90 години. Дигна ръка, стана и понеже аз съм отпред, го гледам в лице. Абе, вика, Веселиня на този усливен. Кво приказваш ти, бе? Къде да го вкараме този човек в затвора? Бе, строи, бе, строи. Дай да видим какво да правим. Ама не да го пращаме в затвора, бе. Кви сте с приказки, бе? Знаеш колко ма стопли той. Приятно ми беше, че един стана да каже една свясна приказка. Ние трябва да решим за сега. Ко трябва ще врем в затворът. Но при какви обстоятелства са? Не ги интересува той, бе. Аз строя не бива да строя дом по невритмия, зато и трябва да врез затворът. Това е постановката, гола и ясна. И какво стана? Седна си, Митко, и аз когато съм се изправил, реко, брати и сестри, идеята за дом по невритмия и детската школа, добра ли е? Единогласно отговорих. О, добра! Рекох да ви кажа, знаете ли, колко милиони хора са загинали, даже и за по-калпави идеи. Живото си дали. А мен ще му вкарат затворът. Поне сега не са решили, ама бесът. Като му вкарат затворът, от Орски клод, някой от вас трябва да доди, да ме види там. Нали сме усвоила,
Така, викаме се братя и сестри, как съм, що съм, ще ви отворя малко въртал. Ако има някой да го запише, точно това беше. Следващата година от точка разни отиде в точка последната буква В. Значи първа, втора, трета, пета, ако има за разрешавани въпроси, на последната точка има А, Б, В буква, моята В на кой ручката да докладвам. Чичо, Веско, искам аз друго да те питам. Описваш го и то е много показателно, защото това е пример как не може едно истинско учение, не може чистото слово да бъде вмъкнато в някакви кълъпи на някакви организации. Абсурд, абсурд. Кажи ми, в днешното концентрирано, интензивно време, в което живеем, нужно ли е да има пак подобни структури? Сега аз не отричам, че за някакви хора те обичат така да са част от някаква структура, но за истинското вътрешно израстване, възпламеняването на същността вътре в човека, кому е нужна организация? Няма нужда. Няма нужда от организация. Няма нужда. Той са човешки структури. Няма. Животът е динамичен. Животът е функция. Как можеш ти да изградиш една рамка? Кое можеш да сложиш в рамка в този всемир? Нищо не стои в рамка, братко. Абсурд! Това само са човешки постановки, понеже мозъкът ни е сложен в една кутийка и за нас не е необходима рамчица. Кой е горе, кой е долу, кой е какъв, кой е такъв, един поп, друг пожарникар, всеки да има някакъв подрядък, е и така на стилащата да наредено. Това съществува само в човешкия порядък. И в сегашния хал, на който е човечество, е благодарение и на този порядък. Всичко са работи в човешкият свят на парче, а в природата това липсва. Те са извън космичния порядък на живота. И всичкото, което ти го казвам, братко, е да ви кажа, че този измислен човешки порядък е пагубен. Учителят е бил безкрайно толерантен. Сваля принципите тук, ама че не ги спазва този, дето му ученики са тупо по гърдите, не му търси кусур. Той не е озрел за това нещо. Той не е виновен. Какъв ярък пример! Един път, какви случаи има, се връщат от Елшадай. Ама една буря ги сварила и прислонили в една къща там на една шупкиня. И тя, дошли хори на мокрени стинали, имала възварено топло мляко да им сипи, ама сметнала, че то е голото им лексито и от тигана, дето пържила сланинка, капнала по-малко мълнинка да стане по-бладничко. И дни са спогледани, няма да пият. Учителът погледнал там един от тях, кусай, кусай. Тя с така любов му го дава. И той е пинал. Той никога, бе, той е велика работа, какво да го споменава, бе. А кажи ми, като даде за пример, че първата книга, която учителя подава на всички нас, наука и възпитание. Е наука и възпитание. Имал ли е според теб твоя усет, за да започне с тази книга наука и възпитание, имал ли е един цялостен поглед до финала, до последната селекция? Възможно ли е? 100 на 100. 100 на 100. И ще кажа, от какво изхождам. Той е знаел, че за да може да се разгърне едно нещо, трябва да има основа, независимо какво. Той спуска едно учение. Един описва какъв трябва да бъде целокупният живот за всяка, всичко в него. Савата искаш да напише енциклопедия от А до Я. Има ли нещо в живота незасегнато, макар с едно изречение?
Е, аз ще споделя едно нещо, което ме шокира. В една неделна беседа прочитам едно изречение: Кайсия да се присажда на слива. Аджиба, фържено като звила, бе. Това е факт, истина. Аз не съм си извадил точната беседа да припиша, но да проверят неделните беседи, ще го намерят то изречение. И то беше преди 40 години. Аз присъдих и на слива. Татко ми се сърдеше, че от тях сушахме и вреш си ръкийка. А пък аз Кайсия ще присаждам. Още е жива. А те присаждат на джанка. И ако се загледаш, камбият на джанката и на сливата са различни, а на сливата и на касията са приличат. И сега, присаждайки на джанка, ги амортизират за 10-15 години и край на сражението. А иначе у нея живеят по 100 и повече години. Отде е знаел той, бе? Агроном ли е бил, бе, да му са не види, бе? Някой се интересувал там на неделната беседа и той му отговаря. Смята, приел мисълта му. Тако, където казваш какви въпроси са му задавали. Да. И аз където пак да те върна. Кажи, ако е сега в плът и кръв, макар че като дух учителя е един от нас. Да. Какво би го попитал? Наистина, няма да го попиташ как да присаждаш, вече имаш натрупан опит. Какво би го попитал? Небето ми казаха. Не, аз попитах небето и ми отговориха. Точно ми отговориха. И аз мога да сложа калем и лятото да бера плодове. Да. Аз съм благодарен небето. Много. Колко неща съм го попитал, те не са много. Винаги с глас ми отговаря. Аз има ясно чуване. Просто чувам го вътре в себе си с глас. Това. Край. Но какво наистина да ангажирам учителът? Виж какво ще кажа. От 9 години тръгнах сега. От 9 годишен, завършвам, да. 79-та след месеци. 70 години аршевия благодарение на неговото учение. Аз лягам и ставам с неговото учение. Каквото съм забелязал в живота, каквото да съм навлязал в други неща, аз виждам учението му там. Само че оня някой разгърнал в големи книги и едно изречение си на учителът. А той само го споменал. Той не е имал възможност и е карал неговите хора да имат наука и образование всяко едно отношение. Не ги е спирал за нищо. Никога не е искал да държиш моето, като сега един професор, ако ни приказваш по неговата книга, ще пише двойка. Няма така работа. Затой имай предвид, че той е за българите, повтарям го, нещо невероятно велико да дойде такъв дух спуснат тук и да приеде най-новия завет именно на българите, на български език. Дейвид Лоримър се скъса да учи български език, за да чете беседите в оригинал. Аз много се зарадвах преди няколко месеца на форума, който организирахме в Пловдив. Една чужденка, която там професор, мисля даже, че беше история, някакви древни цивилизации и така нататък, изнесе лекция на български. И то като финал на цялата серия от участници, лектори и така. И си казах, брей, думите на учителя, чужденците ще почнат да учат български, за да разбират словото. Така е. Той във възданието ще казва, ще предам на българите едно учение на български език. И забрежи едно. Той е завършил в Штатите, английски перфектно владее. Когато са идвали чужденци да го питат за нещо, той винаги е отговарял на български и други са привеждали. Той не е искал да говори. Ето, за пореден път принцип. Той е показателно. Принцип. Много показателно. Другият, който привежда, се бере кахарът. Той изказва онова, което той има
особено нещо при него. Рекох. Рекох. То значи отсича. То отговаря за последната буква, за вибрацията на думите, за всичко отговаря. Рекох. Те му задават въпрос. Той казва, рекох и го каже. Какво нещо е, братко? Той словото го дига на такъв пиедестал, че ние не може да си го представим, бе. Не напразно писанието казано на начало без словото. А колко безотговорно сега бръмчат. Няма да кажеш какво би го попитал, ще го оставим в... Какво да го питам? Той ми е казал толкова с неща в деца са ровили изучението му. Дет съм ги видял как ги прилагат неговите ученици. Че, аз не виждам какво още да го попитам. Кажи ми това дълготърпение, което учителя продължава да проявява чрез милостта си, виждайки колко бавно се развиват учениците и днес. Така е. Откъде така е. Черпи, откъде се черпи това дълготърпение? Виж какво. Той да спусне той учение, макар че в човешка форма се явил, е невероятен дух. Но когато се обръщат някой към Бога, баба се кръстеше и викаше свети и крепки, свети и безсмертни, свети еди кой си, вика ти си си мъдър, си мили, си благ, ги споменаваше. Значи и тя уповава на Бога и го знай, че той никога не отива срещу децата си. Никога. А колко мислят, че той е лош, зъл, защото те искат едно, той не им дава. Абе, айло, те не знаят какво искат хората. Той, ако се повлече по-окълът на тия човечи с труди светът, той въобще ги оставя без внимание. Но он е дух в някаква човешка форма, който иска истински неща, разумни неща, винаги му удовлетворява желанията. Винаги. Значи няма безсмислени работи в този всемир. Та? Колко хубаво наредено всичко. Аз започнах всичките унес неща, ти ги казвам, именно да стигна до 96-та година, когато последно аз докладвах за действията в Дом Паневритмия, той и детската школа вече съществуваше, когато въобще не ми обърна внимание. И Пети от Бургас, който почти са при кръсти Богомил, казва, Чичовеско, дай ми всички тия графики, защото графично изразено най-добре се запомня, всичко съм го изразил така. Аз му ги дадох кадастроните. От този момент аз повече не съм се разправил с тях. Те пристъпиха и оня момент да не ми отговорят, когато трябваше да ни се вписват в тия, след като не изхвърлиха от вероисповеданието. Великото народно събрание гласува онази буквичка А и се набутаха между шамарите. Тогава, какво да общувам с тях? Защо? Ама Чичо Веско, това разочарование, което... Не съм разочарован. Сякаш... Ох, не най-малко. Това е най-естествено, което става. Това е естественият трет на нещата. Никого нямам право да обвинявам. Ще са постъпили така. Те го правят за добро. Като Юлиан Стратев каза, няма му давате средства. Добре. Мигърняваме пъдници, лъжици, тенджери и какво ли не имаме. После, ще кажа и на друга работа. Последното, което трябваше да се реши в събранието, всичко е написано. Аз взимах ин листи от електронно изчислителна машина, големи ги знаеш, с перфорация отстрани и такива квадратни. И като се постави един въпрос, всеки имаше право да казва каквото иска. Ако ще дава най-абсурдното, записва се. Никой няма право го апострофира. След това се избира най-разумното и се приема. Аз занесох на
Данкова, 16 машинописни страници как да проведе събранието и тя го проведе перфектно. Тя е невероятна душа. И сега. Тя не знаеше за братство тогава. Но влезе по този начин. Даже и аз не знаех, че я има. Прикосих градът на диагонал и я намерих от тях. Какво се получи? Последното нещо, след като взехме името Дом Паневритмия на 23-то или в 5 и половина, Георги Черешаров от малко преди той влезе с Елена Пиронкова в салонът и когато трябваше да изберем име, между многото имена той каза Дом Паневритмия. Аз потръпнах. В 5 и половина са прието и аз го регистрирах като рождение на Дом Паневритмия. На 23 или 92 година. И следващата точка беше как да оперираме с медиите. Да казваме ли, че сме взели решение да създадем Дом Паневритмия, да градим детска лятна школа или да си мълчим. Решението беше да мълчим. Какво беше учудването ми? Когато аз получавах троянски глас в сряда, той стана в събота на 23-ти, в сряда на първата страница, челната, в средата едно каренце, маничко с 10 изречения, в Троян се строи Дом Паневритмия. Так, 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 так. Като че ли тук е бил журналист. Брех, веднага звъннах в редакцията и на моя съученичка. Беше. След завършване на гимназия там постъпил на работа и там се пенсионира. Николинка. Викам Николинке. Кой е написал този съобщение? Галя Лалова. Дай ми телефона, даде ми го. Звъннах на Галя, викам Галя. Що не му попита? Аз бях ръководил на, на братската група тук. Искам ли я публикуваме той нещо или не? Ами, тей. Еди, как си? Аз срещнах Живко, Живко ми разказа. И аз реших, че е интересно и го публикувах. Добре, кода, да убия се толкова. А на една седмица мина и сутринта рано в 6 часа, тогава моята жена пускаше едно радио и чувам в Троян по новините там на програма Хоризонт, в Троян се строи Дом Паневритмия. А! Изчаках до 7 часа, взимах вестникът и чакам да поснат. Те ги повтаряха на всеки час. И повтори точно във вестникът. Звънна на Галя, викам Галя. Абе, разбрахме, записал се го във вестник Троянски глас. А защо си го дала в Хоризонт? Не съм, викаме. Те са го намерили и сторили, че е интересно и го пускат. Е, какво да ги правя? Няма тръгна ги търся тях. Обаче да вземе някой от Радио Мир в Коста Рика, който се излъчва за цялото земно кълбо, чул той и го излъчили по цялото земно кълбо. И Даниел от Лондон една го чува и се обажда на Дора Михайлова в Нова София. Доря, бе, ти знаеш, че в Троян се строи Дом Паневритмия? Рекла, не знам, ама ще проверя. И попитала Александър Санчин, той рекал ми, да, ние сме почнали там да работим. И тя дойде и синта на 7 септември. А ние на 23 юли го учредихме. Аз се посрещнах на гарта, тя не бе идвал до тук, пенсионирана, пенсионерка. И като влязла ми тук вътре в къщичката, тя речи, Веско, ти не са пънкай да го строиш, ти гледай да ни пречиш. То ще се построи. А аз, че нямам средства за строеж, пък тук големи работи трябва да направим. И какво ще направя сега? Те, Надка и Донка, какво да ми помогнат? И бях се стреснал, честно ти го казвам. А тя ми махна един воденичен камък от гърбът. И после станаха чудеса и чудеса и чудеса. Аз точно бях завършил менеджмент 2 години и половина иновация и внедряване в Техническия университет. Когато се предприема едно нещо, трябва според менеджмента да се изпипа по 300 линии и финансово обезпечи.
а само идеи и нищо не ми дам финансово. Обаче стана и знаеш какво разбрах? И двата ми то да работят. По човешкът на провал, онова на възход. На дело го проверих. И знаеш как ме пратя да уча аз менеджмента? Аз отием на Рила. 92-а година. И намирам в автобуса, де се возя един вестник, дадена обява от Техническия университет, че открива така школа, доцент Койчев. Като се качих на Рила, идеята ми се утвърди. Аз тогава заснех половин часов филм. 350 метра 10 ми, 16 мм лента и извъртях. Тя се промива в, 10, в банка 10 метра. 36 банки съм напълнал да ги промивам, да ги монтирам. Има го филмът вече на диск и, в мрежата пуснат. Как върви живота? То още бе забранено. А аз мъкна камерата и снимам. На 2 септември аз съм слязал, значи от 15 до 25 септември аз целият ден снимам как тече животът през тези времена. На 25-ти, аз сигурно, като съм бил на Рила, като съм снимал, на 26-ти да съм се сракал. На 27-ми да съм отишъл при счетоводител на института и му споделих идеята, искам да запиша менеджмент в Техническо университет, но трябваше институтът да сключи договор и заплащаше скъпо. Той веднага много му уважа, защото аз си изкарвах парите, а всички други арсят пари и нищо не ми дан. Той невероятно ме ценеше, Ламбуров. Отидохме при шефът, докато те ми правяха 300 магарии през този време, той му казва, Дройор Дончев, Веселин е решил да следва менеджма в Техническия университет. Господ го прекръсти и рече, о, Ламбуров, дай да намира още някой бе. Никой са не съгласи, добре да учи. Ама-ха. Отидох аз. Падна комунизмът на 11 ноември, по Луканово време се затегна обстановката и директорът рече, ама плаща, договор сключен на Койчев. Веселине, ти не измами. Не съм искал да го маме. Но аз като завърших човешкият менеджмент, аз успях да проверя, о, небожествен менеджмент, когато всичко в природата става по един феноменален начин и никога на фалит не отива. Боже, животът ми е показал такива примери, че си нямаш на идея, братко. Той ме водил да ми покаже и той, и той, и той, и той. Аз си минах веднъж в Испания, бях свободен ретроградно и се удивих какви сили са ме водили. Без да се усетя. И днеска го продължават. Не вярвам да ме изоставят. Ами хубаво е тази будност, която човек да съзнава, че тези сили, за които говориш, невидимото е много по-голямо от видимото, от формите, както го каза. То няма сравнение, ти казваш по-голямо. Да. То не мога, по-по-най-по, то няма сравнение, бе. Знаеш ли преди малко... Какво се случи преди малко, докато снимам? Кажи. Нещо много впечатляващо и много силно. Кажи. Просто много силно. В продължение на близо цяла минута имах дежавю, как седиш срещу мен и даже знаех всяко следващо изречение, което ще кажеш. И това сякаш, не знам дали в просъница, преди събуждане или преди заспиване, го сънувах преди няколко години. Ама точно как синята купа до тебе, аз как съм застанал с камерата, бялата врата отзад, подковата над главата си. Значи е той чудо, спуснато от невидимия свят, моето момче. Направо да стръхвам сега, докато ти го кам, една минута. Спуснато отгоре. Няма случайна работа. Няма. А знаеш колко работи ми стоят и ме чакат? Направо съм ги забравил. Видели как без да се каним, седнахме и почнаме. Нито нагласив, никакво отношение. No. Ти сам го сподели преди малко. Той е трябвало да стане и го спускат моето момче. Обаче, може би това е като някакво потвърждение, което ни дават, че е трябвало да стане. Разбира се! Като някаква подхранка.
Винаги, винаги го правят. Винаги, за да не се укрепва вярата. Кажи ми, ако трябва да концентрираш наистина в една минута слово, ти каза, трябва да не се укрепва вярата. Обаче, кажи, доверието в невидимия свят, в Бога, в съществата и иерархите, които са над нас, в учителя, това доверие с какво да го подхранваме в ежедневието? Виж, аз сега съм написал и материали, го дадох на Ралишка да го направи на набор компютърен или то ръкопис. Вяра, емоция, самопринуда, които оздравяват. Вярата е основата. Човек без вяра е загубен. Един човек може да вярва в най-голяма илюзия. Няма нищо лошо. Абсолютно нищо лошо. Мачичо Веско, вчера бях, като ходихме с тебе до Оришак, и пълно беше с вярващи. Ама единия, като излезе от манастира, си купи дъска за рязане на мезе. Това е суеверие. То не е вяра. Това е суеверие. Добре, значи ти говориш за друга вяра, не за тази. Има разлика. И едно е да вярваш, друго е да си суеверен. Разлика огромна. Все някъде вяра се върти там, ама виж какво. Колко народът в епоса си, къде ли не го е изразил, какво велико нещо вярата. Ето да вземем Балканджи Йоу. И на колко места. Но он е човек, който няма вяра, е лош. Може, повтарям, да вярва в илюзия. Той ще разбере един ден, че това е заблуда. И никой повече не може да го накара да вярва в това. Всичко си е път за извървяване. Степените на вяра на различни човеки са различни. И свободата е навред. Но има една истинка, не две. Той трябва всеки да го не забравя. А он е, който има една силна, непоклатима вяра в нещо, това е благословение, моето момче. Истинско благословение.